През 2003 година Стив Джобс ми звънна. По това време тък му бях станал изпълнителен директор на организацията Aspen, но той ме познаваше още от времето, когато работех с писание Time. Видяхме се и той каза: «Защо не напишеш биография за моя живот?» Аз тък му бях приключил с Бенджамин Франклин и работих по Алберт Айнщайн. Този човек се мислеше за следващия по важност, редно с Франклин и Айнщайн. Ето защо му казах: «Ти ще си жив поне още 20-30 години. Защо не изчакаш поне докато се пенсионираш?» После, с течение на времето, често си говорихме с него и той ми сподели, че е болен и се притеснява, че няма много време. И така се съгласих да напиша тази книга, тъй като Стив Джобс е символ на креативността и технологията. Все неща, заради които написах биографиите на Франклин и Айнщайн и всички останали. Стив Джобс винаги е имал таланта да убеждава хората, затова в Apple наричат тази му способност поле, изкривяващо реалността. Каже ли, трябва да довършим този проект до края на следващия месец, всички му отговарят: няма начин. Той обаче казва: напротив, има как да стане. И накрая излиза, че наистина има. Лесно беше да се работи с него, защото той казваше: запомни, това си е твоята книга, аз няма да ти се бъркам по никакъв начин, дори няма да я прочета преди вече да е излязла на пазара. Когато започна да пиша книгата му, казах: имай предвид, че няма да говоря само с твои приятели и колеги, но и с твои врагове, уволнени служители, бивши гаджета и така нататък. Той се притесни, но само в началото. Бях интервюирал повече от 100 души и след това повече от 200. Интересно е, знаете ли, получаваш пълнокръвна картина и той самият е сложен човек. Представете си похвата на филма Рашомон. Различни хора ти разказват за него различни истории, а ти трябва да сглобиш истината.